Да, изпреварихте въпроса ми дали тези консултации с идеята да се набавят тези липсващи 9 гласа за приемането на кабинета, или тя е отвъд това, защото наистина после при гласуването на важните законопроекти ще са необходими и повече гласове. Пък може да се стигне и до идея за конституционни промени, тогава пък още повече ще са необходими. Точно така. Тъй, че ако БСП и ДПС се съгласят да дадат гласовете за една такава промяна, да кажем, в съдебната система, защо те да не бъдат прияти тези гласове? Такива промени, като промяната на съдебната система, изисква много по-широк консенсус. Това не е само да наложим едно законодателно решение на милимунт. За да бъде то широко обществено прието, е много важно и в парламента да се движим в посока на национално съгласие за такива ключови решения. Защото такива ключови решения ще ни водят при избор на нов Висш съдебен съвет, при търсене на лицата, които вътре да работят, при търсене на посоката и на предмета, който трябва да обхване бъдещата работа в тая насока. В ангажирането им дори в дискусиите по такива крупни промени, тяхната позиция ще бъде супер важна. Такива са били, да речеме, конституционните промени преди приемането на България в Европейския съюз. Там имаше ключови промени в някои закони, които изискваха също широк консенсус. Такъв широк консенсус се изискваше, например, при приемането на валутния борд. Такъв широк консенсус ще се изисква сега евентуално по отношение на влизането в еврозоната. И изясняването и за широката общественост, и за много по-широко парламентарно мнозинство на плюсовите и минусите от такива стъпки. БСП по-малкото зло ли е при търсене на формулата на бъдещото парламентарно мнозинство, защото ако и те се включат, то ще бъде мнозинство, за подкрепа на редовен кабинет? При тях забелязвате ли някаква така същинска промяна, някакъв катарзис? Не. В крайна сметка, ДПС бяха много по-близо до сделките на ГЕРБ. И Делян Пеевски, Бойко Борисов имаха възлови общи сделки и общи икономически интереси и общи икономически проекти. Когато разграждаме модела, трябва да знаем, че парите бяха много ключово нещо в досегашния модел. И те определяха, включително съществуването на политически партии като ГЕРБ. Така че да плаче Томислав Дончев как разбираш ли сегашните партии, няма ли нищо общо като програма и като цели. Ма дори възстановяването на демокрацията е една на прима виста очевадна обща цел. Събирането на една партия под формата на клиентела, каквото представлява ГЕРБ, изключва обструкция от тяхна страна на възможността другите да се съберат, за да възстановят демокрацията. ДПС през Делян Пеевски, пред защитата му, през дори сегашната позиция по отношение на закона Магницки и на евентуалната намеса на САЩ във вътрешните работи на България, показва, че те не са осъзнали в достатъчна степен причастността си към утвърждаването на модела ГЕРБ и към неговото функциониране в продължение на много години. От друга страна, ДПС нямат вътрешни проблеми, каквито има БСП. И винаги са показвали достатъчна гъвкавост. Аз силно се надявам, че техният парламентарен опит и инстинкт за самосъхранение ще им подскажат правилната позиция. И че те са в състояние да променят дори позицията си по съдебната реформа, която сега е отрицателна.
Да, но в същото време днес Крум Зарков в парламента беше много категоричен, че Иван Гешев не бива да остава повече главен прокурор. Независимо по какъв начин би бил отстранен от там, защото вчерашния опит се видя, че беше неуспешен. Ще поговорим сега и за хората, това. Хората, но... които БСП е излъчило в състава на Висшия съдебен съвет, как гласуваха вчера? Те гласуваха както гласува мнозинството на ГЕРБ. И аз пак ще припомня. Видяхме, че има една промяна в съотношението. Пак вече, ще припомня, че Корнелия Нинова, вместо да излъчи през избор в парламентарната група представителите на БСП във Висшия съдебен съвет, което би препятствало избора на Гешев за главен прокурор, поднесе на типсия на ГЕРБ възможността ГЕРБ да избере кои от номинираните в БСП хора да сложи във Висшия съдебен съвет. И те сложиха на практика хора, които да ги подкрепят безрезервно. И тия хора ги подкрепяха и вчера. Нищо, че междувременно Крум Зарков е направил такова изявление. Да. Казвате, те са съучастници в моделирането на този Висш съдебен съвет. За да приключим с политическата част на разговора и да се съсредоточим малко точно в проблемите на съдебната система, защото без реформа там няма как да се разгради въпросния олигархичен модел клиентелистки. Какви са според вас шансовете да имаме редовно правителство? Те увеличиха ли се след тая така сговорчивост нова на Има такъв народ, поканата към БСП-ДПС за парламентарни консултации, обещанието, че ще ревизират предложения кабинет? Изобщо този хазартен ход от миналата седмица, как го преценявате, обявен по тяхната телевизия, кабинет на чело с Николай Василев? Този хазартен ход беше този хазартен ход. Той беше последван от действия в посока на оттегляне на този състав, на представяне на пресконференция на Николай Василев, Тошко Йорданов и Филип Станев, където те взеха завоя. Но струва ми се, че тона на Тошко Йорданов и тона на Филип Станев и другите е различен. Самия факт, че Тошко Йорданов продължава да завършва кратичките си слова... На тях двамата имате предвид, е различен от тона на другите представители не, на партията. Не, на тях двамата е различен между тях двамата. И обстоятелството, че Тошко Йорданов продължава в кратичките си слова, които не съдържат нищо, което дипломатическия корпус да разчете, завършват винаги с фразата, че те отиват на нови избори веднага, независимо от това какво искат българските граждани. Това като вид рекет от тяхна страна ли го тълкувате? Защото на нови избори те доста биха се понижили резултата. Като вид липса на чувство за реалност. Така да се изразим. И да приключим с персонални... Така че шансовете как ги оценявате? Шансовете са повече, отколкото бяха преди. Защото ако те бяха малко по-хитри или малко по-прибрани, те нямаше в деня, в който още не са излезли резултатите, да обявят това правителство. Те можеха спокойно да си го задържат, да получат мандата и като получат мандата, да сложат правителството на масата и да кажат, ами това е правителството. Да го отдадем на тяхната политическа неопитност и незрялост. Те просто се учат в движение. Тяхната също не е лесна. Но казвате вие и този път в нашето студио, когато че... Когато си политически неопитен, а днешния ден в парламента показа какво значи опита. За политиката опита има огромно значение. Сега преминаваме към политически опит, който днес наистина беше така демонстриран да, много ярко да в парламента. Щях да попитам. За... Щях да ви попитам за персоналния състав на кабинета. Вие категорично, както и Демократична България, има преди вашата коалиция, заявявате, че нямате претенции за министерски постове. Но
Аз водя неформални разговори с, да кажем, хора от Има такъв народ и техни симпатизанти, които твърдят, че в ваши пък неформални разговори е обратното, че настоявате непрекъснато за някакви постове, че вие, да кажем, имате апетити към Министерството на вътрешните работи. Между другото, аз ви виждам като един прекрасен министър на вътрешните работи. Там наистина мисля, че ще хвърчи пух и перушина, ако оглавите това ведомство. Значи няма нужда човек да се изсилва. Аз съм имала досега всякакви възможности. И също така съм упражнявала влияние, когато нямам никакви властови възможности. Не е министерската позиция е единствената. Ние нямаме аспирации, нито персонално, като личности, нито опосредено, като хора, които да дадат предложения за други хора. Ние обаче, като ще даваме подкрепа, искаме да имаме висока гаранция, че състава на Министерския съвет е годен да свърши работа. Защото в зависимост от неговото представене, ние ще бъдем в следващия парламент или няма да бъдем. И това ми се струва много логично и нещо, което никой не може да ни отрича. Значи да повериме работата на джемии, които не могат да я свършат, означава да сме самоубийци. А смятате ли, че ще се намерят достатъчно така консенсусни фигури, почтени и добри професионалисти, които да обхванат съответните сектори? Могат да сложат хора без биографии. И като сложат хора без биографии, ние трябва да се съгласим, че няма проблем. Това е нелепо. Напротив, там трябва да има хора с сериозни професионални биографии, които могат да свършат работа. Такива хора могат да бъдат лесно превърнати в марионетки и просто през тях да управляват други кръгове. От друга страна е свежа тая идея, действително да отидат там едни млади и необременени хора, професионалисти, но те трябва да имат някакъв бекграунд, различен от този техния експерт. Значи аз съм от 97-ма година в парламента, с едно прекъсване от 10-ти години. Преди това съм била също участник в парламентарни избори. Знам за какво става дума. Мога и сега да си припомня, разбира се, в вашето студио, за времената, когато идваше НДСВ. Когато те също бяха неопитни в голямата си част. Но там имаше 2/3 много сериозен професионален капацитет, което им помогна сравнително бързо да навлязат. Освен това, Сакско-Бургоцки е друга класа. Той е подготвен много години за политика. Той може да 1000 недостатъка да има, но той е подготвен много години за политика. Той такива фриволни изпълнения никога не би си позволил. И въпреки всичко, аз помня част от министрите, които в продължение на няколко месеца си общуваха само с пиарката и секретарката. И ако не беше една държавна администрация, която да си работи просто защото си знае работата и защото е подготвена и същевременно лоялна към правителството, те имаше опасност да крушират в началото. А сега, когато имаме една много депрофесионализирана държавна администрация, която при това е враждебно настроена към правителството, как ще ви се струва това? Така че нашите опасения, че в кабинета няма да има достатъчно професионален капацитет, трябва да бъдат правилно разбрани. В интерес на всички и на първо място на Има такъв народ е там да бъдат извадени хора с сериозна експертиза. Ето видяхте, че и при днешното изслушване от министър до министър има разлика. Има разлика дали той има професионалната визия за сферата, която ръководи. Високо оценихте и дискусията по същество, дебатите по същество и представенето на двамата министри. Да, защото те имат визия, защото те имат един сериозен политически опит, който с 20-30 години натрупване им помага да се ориентират много бързо във фактите. Иначе служебното правителство е работило 2 месеца. Даже не знам дали и 2 месеца има.
Но когато ти имаш един много висок професионален и политически бекграунд, ти много бързо се ориентираш в проблемите. А ти си носиш визията. Янаки Стоилов не си е създал визия за сферата, която ръководи в момента от тези си седмици престой в кабинета на правосъдния министър. Ми той е от 90-та година. Той е виждал всякакви превратности. Той е бил определено количество години шеф на правната комисия на парламента. Той има и парламентарен опит, всичко това. Служебния кабинет. Той високо оцени професионалните и човешки качества на господин Стоилов, но каза, че винаги са се разминавали в пунктовете за реформата и че той на практика не е реформатор, а е по-скоро еволюционист. Но господин Стоилов го направи. Много, разбира се, с дейното участие на господин Бойко Рашков. И мисля, че наистина натрупа много така сини или червени или какви точки да ги нарека в последните дни. Но какво от тук нататък ще стане с главния прокурор Гешев? Защото като че ли, въпреки че не успя този опит за неговото отстраняване, се поразклати неговата крепост. Първо, след вчерашното гласуване, стана ясно, че във Висшия съдебен съвет в сегашния си състав има политически марионетки. Няма никакво значение дали те до назначаването си във Висшия съдебен съвет са били работили като магистрати или са работили на друго място. Те са политически марионетки. Второ, те нямат куража да вземат решение по същество и да кажат,